Човек притежава 100 трилиона клетки, които си сътрудничат хармонично в сложна симфония от взаимодействия, но ние имаме наистина лошите навици да не се грижим за себе си и клетките ни остаряват. Защо ние? Защото всъщност ни е много трудно да постъпваме по друг начин. Ние сме съвкупност от елементи, координирани помежду си, клетки, тъкани, органи и системи, които функционират на перфектно организиран начин. Единно цяло, като музикална композиция с огромни пропорции, съставена от много части, които не могат да бъдат оценени чрез слушане на един инструмент. Ние сме симфония и ние сме сбор от противоречиви звуци. Повечето от нас са една представена мелодия, лутаща се между съзвучие и дисонанс. Симфония на клетките е начинът да бъдеш брилянтен проводник на тялото, ума и душата. Нека заедно да възстановим енергийният баланс на тялото, ума и душата. Нека си върнем вътрешната хармония. Симфония на клетките ни предлага холистичен подход към здравето и признава важността и същността, която ние трябва да имаме към правилната грижа за нашите тела. Методът обхваща най-различни симфонии и апликации и приложения на етерични масла, които са насочени към различни телесни системи и свързани състояния. В последното издание на Симфония на клетките ние откриваме няколко симфонии, 21 на брой. Те са насочени към различни системи на нашия организъм: ендокринната, лимфичната система, сърдечно-съдовата, храносмилателната, дихателна, нервна и имунна система. Всяка техника на прилагане е представена в брошурата на Симфония на клетките, е насочена към определена система или област от тялото и се фокусира върху нея. Включва списък с етерични масла, които чрез теоретично обучение и практически опит на създателят Бойд Румен са се доказали като най-подходящи за тази система. По този начин се намаляват причините, симфониите и симптомите, лежащи в основата на много здравословни предизвикателства. Самият метод включва наслояване на етерични масла в зони, където има голям обем нервни окончания, по-точно върху целият гръб и гръбначен стълб и подилата, но и върху други специфични зони. Създателят на Симфония на клетките Бойд Румен има над 27 години опит в холистичната здравна индустрия и директното използване на чисти етерични масла с терапевтичен клас. Независимо дали сте тревожни, дали сте уморени, дали ви липсва енергия или пък имате някакво предизвикателство, което е насочено към дихателната система или към опорно-двигателната система или пък към имунната функция, имате дисбаланс, тогава Симфония на клетките е вашия шанс да си върнете баланса, хармонията и да повлияете холистично и хармонизирано на всички системи на вашето тяло. Нека си върнем физическата и емоционалната подкрепа, която може да ни даде всяка една апликация от Симфония на клетките. Повече информация за всички апликации и всяко едно масло, как се прилага за различните състояния и системи на нашия организъм, може да намерите в брошурата Симфония на клетките. Ако искате да придобиете повече опитност и още информация относно приложенията, моля, заповядайте във Facebook групата, където споделяме много споделен опит и полезна информация относно всички апликации.